Здрасти, какво правите, коте? Какво да правя? Седя и чакам да ме пусне, защото си дам дърта бабичка. Ще те пусна или ще те хвърна? Много си гадна! Не е вярно. Гадна си! Не е вярно. Не искам да те гледам. Ти имаш много бели... Ей това нещо. Много ти е бяло. Ми бяло ще и като си толкова тъпа. Много си некрасив, грозен си. Тогава нема Галия, ме пусни веднага. Нямам да те пусна. Пусни ме. Много си сладък. Ти сериозно ли? Да, О, моля те, не преувеличавай. не преувеличавам. Искам да спя, остави ме. Не искаш. Искам. Не искаш, виждам те по очите. О, колко си тъпо да си човек. Много си топъл. Знам, имам температура. Да, нямаш температура. Имам 40-100 градуса, айде поснима сега. Не. Много си гадна. А как се казваш? Както се казвам, така се казвам. Как се казваш? Казвам се Кити. Ти не е ли мъж? Не. Да. А, не бе, не. Мъж си. Хубаво мъж съм и какво? И се казваш Кити? Не, казвам се Ерик, сега ме пусни. Не. Защото ме лъжиш. Не те лъжа. Лъжиш ма. Не. Да. Не. Виж, много си красив, особено цветовете си. Ми знам, мама така ме е родила. Добре. Твоята майка как се казва? За какво ти? Така просто да знам. Няма да ти кажа. Аз ти казах как се казвам. Тя се казва, няма да ти кажа. Много странно име. Какво? Да, наистина е странно. Моята майка се казва Кити. Нали ти ми казваш и се казваш Кити? Съжалявам. Значи имам зуба. Да. Ще те пусна в храстите. Моля те се. Да те пусна в храстите и там. Да, искам да се полегна. Няма ли да си е страшно? Не, айде пустено. Нали се страхуваш от водата? Не се страхувам от водата, пусни ме веднага. Не, няма. Пусни ме, ти казвам. Не. Трудно се живее с хора. Не е трудно се живее. Аз съм гладна. Не си гладна. Гладен съм. Не. Да. Не. Искам да пия вода. Не, няма да си гладна. Толкова що се наядал? И какво? Много се сладко.